Рейчел! Господи! Гледала съм птиците да правят същото по Animal Planet. Какво правите тук, момичета? Дойдохме в града да пазаруваме и майка ти каза, че работиш тук. Истина е. Каква престилка носиш? Все едно участваш в пиеса. Боже, невероятно. Толкова си наедряла, не мога да повярвам. Да, наистина. С близнаци съм. Как я карате? Познай баща ми, кого ще вземе за съдружник във фирмата си. И като стана дума за новини,